Здравейте, банда, и добре дошли на поредната ни реакция. Тук вече няма как някой от вас, които са гледали мои клипове преди това, да не се усетят че има някаква разлика в качеството на звука и на картината. Така, последната реакция, която правихме, пръснахте с Ини, този път пак ще слушаме Ини, но имаше междувременно един друг проект, който правех, как снимам приключения до морето. Отидохме до морето, в момента съм на нашето Черноморие. Приключението стана малко по-интересно от обичайното. Това ми е камерата. Вижте го как се кефи, като малко да тече камерата му, още е жива, нищо че я вкара под водата. Какво става, бе, бачка ли камерата? Я сега дръжа тук, само да не изпише, това казаха сега в клипа, само да не изпише, само минус 3К. И да, тая реакция ще я направим на телефона в хотела, докато бандата са на плажа, ама на мен ми се слуша музика. Не става така. Не става просто така. Направо мисля да почваме. Имаме предложение. Пускаме го. Още нещо, което ще да забравя. Супер яко, което се случи. Получихме коментар от Zanimation на реакцията ни на Прошка. И те се изкефиха. Аз някой път се чудя дали даден артист или продуцентска къща или канал няма да каже какъв е това мухлю, тук ще ми използва съдържанието и даже в смисъл не придонася с нищо. Сега има такива драми с реакшн контента и стримерите, но както и де, спираме за всичките тия други анимации. Почваме Ини спектакъл. Знаете, вече сме го обсъдили. Ини спектакъл. Let's go! Като се замисля, че почти реших да спра. Преди колко време? Преди година. Тъй, че нямам как да губя време за глупости. Имат ли думата? Ще плуват в интриги. Аз имам ли думата? Рисувам картини. Как да не рискувам, кажи ми, като знам, че страха би ми струвал години. Умувал съм рими, умувал съм схеми и благослови съм сънувал големи. Пак много силно почва и то, в смисъл, не че предната песен не е била сериозна, но тук се усеща много повече сериозността и все едно е като визитка един вид. Тук се опознаваме малко повече. Това момче, между другото, много ми хареса предния път. Виждам, че още 500 човека ви хареса, така че дайте да чуем какво ще има да каже. Умувал съм схеми и благослови съм сънувал големи. И колкото слава да са натрупа с време, не съм аз. Текстовете Бог ги спуска през мен. Това ме изкефи. Точно и IMP имаше същата... не същата, но как беше неговото? Като проводник между двата свята, ръката сама пише беше неговото. Колкото слава да са натрупа с време, не съм аз. Текстовете Бог ги спуска през мен. Вкарвам новите палки в новите палки. Те смещи не сме спирали да ги гоним от малко. Как да съм част от движението, като имам душа? Това е много такъв хем риторичен въпрос, хем трябва много разсъждение над него. Как да съм част от течението, като имам душа? Вие напишете в коментарите как го разбирате този въпрос и как бихте отговорили. В смисъл това. Какво мислите за това изречение? По течението и го наричат съдба. Бутам бизнесу, като имам душа. Пускат се по течението и го наричат съдба. Бутам бизнес, университети, тренировки, бачкане и какво ли не. За одобрението на хората отдавна болим. Ево на момчето, между другото. Точно. Такива хора ни трябват като него и като Фирето. Да надъхват младите, да се за пример. И аз... сега пак се отклонявам за мене, но имам още един проект, който е влизан във форма, понеже в момента съм така... Ще ви покажа някоя снимка от морето. Не е добре положението. Отслабнах супер много. И качих и мазнини супер много. Така че има и контент там да правим, но момчето общо взето ме изпреварва. Тренировки, бачкане и какво ли не. За одобрението на хората отдавна болим. Не очаквам да мислят каквото аз мисля, защото знам, че не виждат каквото аз виждам. Влязали в студиото. Това е много важно. Погледът над нещата и как не трябва да се сравняваш с други хора. Примерно аз това нещо с реакциите, както ви казах, аз преди слушам някоя песен, чувам нещо супер много ми харесва, осъзнавам някакви неща, отивам и смятам, че с някой човек има
какво да си кажем по темата, отивам, пускам му песента и всичко минава така. И аз седа и един вид се моля на един човек и настоявам, че има съдържание в тая песен, има какво да научи, има какво да чуе и да му влезне в крътуната. Не става. Така е по-добре, между другото. Така май по-добре върви. Събираме се, хора. Смисля, защото знам, че не виждат каквото аз виждам. Влязали в студиото, знаеш, че ще е разкош трака. С моите бързаме, защото живота кого ще чака. Имам отношение, показвам респект. Тъй, че не случайно излиза се, че вадя късмет. Цяла вечер пред екран не ми е мигвало окото. И не лафе за PlayStation, защото искам оборот. Общо между мен и геймъра е, че вдигаме нивото. Разликата е, че аз го правя в истинския живот. Колко ще извървят този път, бе? Преди да изкарам стотинка, бях 11 бона вътре. Ето това пак е нещо, което много хора не го знаят. Започнете бизнес, бе, пробвайте се да започнете бизнес. Мисля, ти няма какво да правиш. Взимаш пари от банката и ги изсираш буквално на едно място. Всичко друго правиш, освен да изкарваш пари в началото. Че даже има хора, които си мислят, че аз ще си отворя магазинче за цигари, алкохол или някое FB, така на франчайз нещо. Ще си взема един човек да работи за мене. Ще работи по 24 часа, нали, отпуски и такива неща. Както и да е, в смисъл, много хора си мислят, че ще вкарам някакви пари, няма да пипна повече. Но много голяма грешка и много лоша нагласа е това. Работещите собственици ги питайте тях. Как от мечтата да не работи вече за другите и да работи за себе си, започва да работи по 20 часа на ден и няма никакво лично време. Колко ще извървят този път, бе? Преди да изкарам стотинка, бях 11 бона вътре. Не, че е разумно от гледна точка на бизнес, но като вярваш в себе си, знаеш какво ще постигнеш. Държа на практиката, ти държиш на теория. Защото знаеш ли на какво се вика висша ирония? На това, че преди гледах да препиша по история, а сега с перото на Паиси пиша история. Значи ето ви още един пример за висша ирония. Аз, примерно, в училище не че съм бил чак толкова слаб ученик там до, нали, културните 7-8 клас, но не беше функционална образователната ни система тогава. Имахме истински учители, сега са малко шарлатани, но това е съвсем друга тема. Общо взето аз не обичах да чета като малък, докато сега, примерно последните 4-5 години, пускам, примерно, има един канал Шепот от Мастилница, който е аудиокниги на творби, примерно Яворов, Вазов, Смирненски и така нататък. Постоянно, особено като съм на работа някоя нощ по 12 часа, слушалките, аудиокнигата и ми е доста хубаво в момента ги гледам. Това е висша ирония. Аз съм... Гледах да препиша по история, а сега с перото на Паиси пиша история. Летвате 100 пъти по-нависоко от днеска, но това ни... Даже ето на камия багажа за плаш от вчера. Просто е така. Даже съм си взел и наградика за GoPro-то. Пречи да я прескачам мекът Стевка. Даже и в Париж пишех посред нощите. БГ сцената е леш, липса и мусет в ушите. Имам по-лоялна клиентела от тия, дето бутат херц. И обещал съм на баща ми да му купя мерц. Имам отговорност, няма да я избегна, че после в огледало няма мога да се погледна. Това някак си от американците тръгна. В смисъл, то е супер яко това да можеш да купиш къща на майка си, кола на баща си или да отидеш и да си купиш дома, в който си израснал и вашите така или са държали само под наем, а не са го купили, нали, или не са направили нищо по въпроса през годините. Но това е малко американска мечта. Тук в България не че не може да се направи, винаги може, винаги има вариант. Но тук по-скоро капацитет на възможности. Единственият случай, в който я избегна, че после в огледало няма мога да се погледна. Защото единственият случай, в който ще кажа провалих се, ако майка ми работи до 65 годишна. Тъй, че нямам как да губя време за глупости. Искам да изпитам на живота всичките хубости. Това ред ми са верите, че се заед съм, но няма как, това е пътя, по който поел съм. И да, кофти ми е като приемат го лично, дано докажа с резултати, че се струвало всичко. Наборите ми умеят само да разпускат. Брат, това го правеха тия линовете преди години.
В смисъл, само това не ми съответства с цялото послание, целият клип и всичко, което чуваме до момента. Че се струвало всичко. Наборите ми умеят само да разпускат. Важно им е в куба всяка една да налазят. Предят са полупашки в илюжен да ги пуснат. Но в по-голяма илюзия от това едва ли ще влязат. И аз преди като всички бях подир жените лесни, сякат могат да ги вземи тия барове. Предят са полупашки в илюжен да ги пуснат. Но в по-голяма илюзия от това едва ли ще влязат. И аз преди като всички бях подир жените лесни, сякат могат да ги имам сами без интерес. Защото има един въпрос, де трябва да си го зададеш. Ти ли мина през тях или те минаха през теб? Батко, и аз съм се чудил това. Особено последните няколко години. Какво да повтаря дадеш? Ти ли мина през тях или те минаха през теб? За какво да повтарям чуждата грешка? Давам твърде много, че те не виждам стойност от среща. И единствено бих женал плодовете на труда ми с жената, която стане майка на сина ми. Нещата вече случват. Добре, до тук нямаше нищо слабо. До тук нямаше нищо слабо, никакъв пълнеж, освен... нали, това не е пълнеж към текста, но за клипа има предвид. Ето това са сериозни неща. Оставете ме, че се смея, аз се сещам някакви глупости, които просто не искам да ви ги казвам, нали. Опитвам се да не паузирам толкова, но... муцка. Се набира бизнеса, а като се замисля, че почти реших да спра. Играта седяла е пуста до сега и ма е чакала. 23-та беше трейлър, сега едва спектакъла. Това е аутрото тук, просто ще го скипнем, но точно това имах предвид в началото, ако погледнете едни от първите ми реакции. Казах, че искам стойностни песни с щипка индивидуалност, не да повтаряме едно и също. Добре. Аз нямам какво пак да се старя да правя аутро, никой не гледа накрая. Отивам да се чудя как да го монтирам това нещо сега. Чао! Цъкни лайк и subscribe може там. И при мен, и при Ини, айде чао!